Коледен благотворителен базар в центъра на Гоце Делчев предлага ръчно направени коледни подаръци, картички, домашно приготвени сладки и солени изкушения. Той се организира от Неврокопска света митрополия и предхожда двата големи християнски празника – Великден и Рождество Христово. Нещата, които тук ще бъдат изложени, са дело на най-вече на учениците от училищата и други частни лица, които проявяват самоинициатива. Пожелавам Бог да дари преди всичко любов на всички в сърцата, защото любовта е тази, която освещава и празниците, и самите нас. Интересът към инициативата се увеличава и дори в деня на откриването му хора продължават да носят продукти, които да бъдат продадени. Щандовете ще останат до 22 декември пред катедралния храм Свети, Свети Кирил и Методий в Гоце Делчев. На празника всички си разменят подаръци, а защо не подарък кауза, който можете да закупите от този базар.